И така случи от Пловдив, за който Галена Паскова в началото на предаването загатна, който би трябвало да е куриозен, но както се разбрахме, че куриозното вече става норма на много места в България. За какво конкретно става дума в Пловдив? Повече от 200 жители на район Западен години наред живеят в нови кооперации без административен адрес. След подписка от тяхна страна и предложение от кмета на района, Общинския съвет в Пловдив гласува отсечката около жилищата им да се превърне в улица. Само че улица там реално няма. И Галена сега продължава тази изумителна история с пловдивски привкус. Здравей отново, Галена. Здравейте отново, да. Изключително приятно ми е да се включа от този развиващ се квартал на Пловдив. Всъщност ние сме в район на Западен. Виждате широките пловдивски улици. Няма асфалт, който да ви попречи, да се подхлъзнете случайно. Няма тротуари, където бихте могли да се спънете. Така че ходите си по тази пръст. В момента има облаци прах, които можете да си представите, че сте на морето и това примерно е някоя пустинна дюна. Ето там всъщност ги има и тях. И всъщност всичко това завършва с много блокове, които се строят. Най-хубавото е, че всички тези хора, 200, 300, ако не и повече, както вече споменах, аз мисля лично, че те се чувстват близки. Това години наред тези хора да са на един адрес с така едно романтично наименование Зона 510, отваря много възможности. Примерно всеки би могъл да се прибере в жилище, в което иска. Той пак си е в неговия адрес. Но всъщност всичко това, което казваме с една ирония, с едни кавички, защото тук строителството продължава. Знаете, не знам как е в София, но в Пловдив се строи и то много. Това са само част от многострадалните жители, които с подписка и благодарение на районния кмет Тони Стойчево, което е тук, си извоюваха име на тази улица. Но всъщност най-големия куриоз е, Мариана, улица няма. Имаме прахоляци и невъзможност тези хора да достигнат до, да го кажем, цивилизацията. Мария Павлова, която е една от най-активните. Мария, здравейте! Първо, благодаря ви, че ни опътихте и че ни чакахте, защото ние се изгубихме. Аз така правя с всички мои гости, така че имам тренинг. Гости хубаво, вие ще посрещнете, но да ви попитам, ако трябва да дойде тук полиция, пожарна, линейка, какво се случва? На мене ми се случи преди 3 месеца да викам полиция, защото имаше паднал човек ето тук вечерта. Не ни намериха, обадих се на 112, не ни намериха и трябваше да изпращам локация. С локацията отново не ни намериха и се наложи да посрещам екипите малко по-надолу до супермаркета. Нямаме име на улица тогава. По това време. Сега си имате. Сега вече имаме. Което е предложено от вашите, как да го кажа тук, съкварталци. Да, съседи. вече имаме. Как се казва улицата? Която не е улица? Доктор Христо Аджаров. Чудесно, честито. Благодарим. Очакваме да се отрази и в Google Maps. Как ще се отрази, питам аз, след като улица няма? Ето. Добре, казвате ето, сега, ние говорим за лятото. Виждаме тук прахоляка, да ви кажа, че вчера на пожара в Пазарджик очите ми не бяха толкова прашни, колкото са в момента. В устите ми има пръсти, е нормално. Сега обаче как е зимата, да попитаме, защото тези... От колко години сте тук? От 1 година. От 1 година, някои и повече. Тук са от повече, даже не е завършена кооперацията. Моля ви, кажете ни, зимата как е? Здравейте, как се казва? Здравейте. Сабина Стамбулийска се казва. Сабина, как е през зимата? Зимата, какво да ви кажа, носим си по 2 чифта обувки. Тук през кълта ходим. Тоест от блока излизате с гумени бутуши и когато стигна до асфалта се преобувам, слагам си калните гумени бутуши в чантичка и си ги нося през целия ден с мен. Тоест вие до цивилизацията сте с бутуши, оттам нататък с обувки. Абсолютно. Навръщане по обратната процедура. Така, нека да включим още някой. Моля ви да ни кажете исканията от тук нататък какви са. Разбираме, че вече кой ще се включи. Заповядайте. Здравейте, да. Разчитаме на медиите явно. На нас. Един зов, точно така е. Зов за помощ. Заливане от прах, това се вижда, сърбежи в очите. Всичко това го дишате, да. Така, клинч. Не може да мръднем. Трябва с вратолет да се идва тук. Сега, нека нито зима, нито лед. Така че една молба, временна мярка. Обещах
нашия заместник мед госпожо Стойчева. Сега да Чакаме. Сега, госпожо Стойчева, заповядайте малко по-напред да разберем те какво чакат и всъщност какви са възможностите, защото това са само част от хората. Всъщност те са много повече. Като гледам това бурно строителство, т.е. проблема тук обаче е много по-дълбок. Това много голямо строителство, тези пупове на парче, строежи без инфраструктура е основният проблем. Точно така. Тук това е един гордиев възел, който в годините назад и продължава да се заплита. И всъщност решенията му трябва да започнем да ги работим стъпка по стъпка. Кажете ми сега как ще действате спрямо този конкретен случай. Конкретния случай хората нямаха адрес, административен адрес, колкото и странно да звучи. Нали, все пак нямат асфалтирана улица или улица направена с проектна улица, има, виждате, движат се коли, хората вървят и липсата на административен адрес изключително затрудняваше неща от обикновен характер, с които ние всички сме свикнали. Сега, какво предстои да се случи? Това беше първата стъпка. Втората стъпка е обявяваме обществена поръчка за проектиране на улицата. Там също има изключително много проблеми с отчуждаване на имоти, с регулация и така нататък. Но все пак ще вървим в посока да ги разрешаваме. Кмета на община Пловдив, господин Димитров, обеща, че през септември ще даде финансиране на района съответно, за да можем да възложим тази обществена поръчка и да може да започне проектирането на улица, а вече едва след като имаме проект, ще се търсят пари за реализация на улица. Тоест, евентуално септември проектиране с едни 50 хиляди или колко? За какво става въпрос? Да, поискали сме 50 хиляди лева, ще обявим обществена поръчка. Добре, но нямаме така новината, че до края на годината ще се случи асфалтиране. Най-добрите възможности какви са? Не, аз не мога да обещая такова нещо, тъй като за да се асфалтира трябва да има строително разрешение. Това, което сме поели като ангажимент е с фризован асфалт да бъде застелен отново пътя, за да няма такава запрашимост на въздуха, като временна мярка. Добре. Да. Госпожо Стойчева, всъщност няма как да завършим тази тема. Колеги, продължаваме тази тема. Мисля, че се нагледахте на пловдивските красоти. Да, града се развива, но трябва да се мисли, когато се дават разрешение и първо за инфраструктурата, защото тези хора не са виновни за това, че са си купили жилища тук. Предполагаме един наследен проблем назад в времето и както виждате не може да бъде решен до края на годината, така че тези хора трябва все още да имат здрави нерви. Здрави нерви, въпросът е, че и здравето им отива на кино, защото това са фини и едри прахови частици, които те и техните деца поглъщат. И тук става въпрос за стотици хора, като гледам колко сериозно е строителството наоколо. И проблем от Пловдив, който наистина илюстрира проблема, който се появи от години насам и битува. Огромен интензитет на строителство и съответно липсваща инфраструктура. И канализация липсва на някои места в големите градове, където се строи, защото строителството върви с много крачки пред изграждането на инфраструктурата. Така че това наистина е огромно предизвикателство пред общинските власти, които би трябвало да урегулират така, че строителството и инфраструктурата да върват заедно, ръка за ръка, защото да си построиш огромна кооперация, жилище, апартаменти и да нямаш канализация, например, е абсурд. Галена, благодаря ти много, че постави един такъв локален въпрос, който има национален мащаб.